Някой казва, че те са създали българския трендинг, трейдинг, лейдинг, трейдинг и че веднъж са броили до безкрай. И обратно. Всичко, което ние знаем, е, че това са Дули и Мати. Здравейте, YouTube! Ние сме Дули и Мати, официалния хайп на група Скандал. И днес пак ще влизаме в трендинга и ще си избираме клип, който да коментираме. Предния път бяхме на българския трендинг и решихме, че най-добре да останем на българския трендинг. Да. И поредното парче, което така ни направи впечатление, че ние не сме го слушали, да, е версията на F.O.NLO. Версия, що казвам версия? Що? Ми, щото, виж какво пише. St. John Roses BG Cover Stay Home. Какво значи това? Това означава, че се е покрил в България и си е останал вкъщи. Stay cover, да. Това го помня от Counter-Strike, от годините ми от Counter-Strike. Ага, ти знаеш ли, що с КФО? Що му е ФО това? Не знам, брат, вие сте градски там, ти ще знаеш ли ме обясниш. Не сме баш градски сега, съм от плен. Той просто има, да, жена от плен. Но, поне ми го е разказвал. Добре, мене. Сродили сте се по градски. Да, аре, примерно, добре. Знаеш, що е ФО? Що? Не знам дали няма ми сърсърди, затова ще го кажа. Поне може би го е казвал някъде друга. Е, ма ФО. Играли Counter-Strike едно време в клубовете, не знаеш. И той е бил Fox. F-O-X. И един път отида да играе, сега да играе, някой му вземал ник. Става такъв и... Е! Кой е Fox, бе? И става някаква батка голема, така, аз, що е той? А, добре. Махнал хикса, остава ФО. Ево, Fox. Аз също с другата история, дете, знаех е, че... Кво? Означава fuck off. Също да, и това го знам, ама не ми е толкова интересно. Загубихме детската аудитория. Давай да отиваме към клип. Имаме отзад на екрана този път, за да можеш да виждате това, което коментираме. Нали? Благодаря ти, че го показа като учителка в онлайн часове. Аз съм си чичак така, Еленче. Готов ли си? Пускаме! Айде се надъха! Само искам да заведеш, че на маската му, преди да продължим с клипа, пишеше fuck off. Еми, да, де. А? Ма това го знаят много хора. Ама това дете аз... Това дете аз го разказах. Знаят ли го много хора? Ти знаеш ли го? Не го знам. Благодаря ти, че ме просветли в тази история. Добре, чакай се. Да... Той и чешки не знае. Да, аз и чешки не знам. Е, как ама не очакваше, че ми е като втори майчин. Е, как не разбрал една песен? Снимаме, снимаме. Кво не разбра там? Единството, което разбрах, беше Дизел и Южни ветър. Би супер. Не, бе, имаш и други работи, ти е глупи, сега слушах още няколко пъти. Ай, Spotify. Два пъти чух Spotify. Добре. Давай. Така, до тук разбрали, че Фо е направил хаос песен. Не, Фо е направил кавър на хаос парче. Това разбрах. Еми, добре, защото не му вкарваш тези работи, аз да знам. Е, ти не си ли слушал на St. John Roses? Не съм. Не, за тебе ще е двойна реакция. Не, познато ми е между другото това. Това не има... Не си я пускал тази песен. Ти кой е спускал хаос? Ще ти изчакам да се сетиш. Имаш... Дай ми го кам това по-вре, брат. Защото си имаш три песни хаос, които пускаш. Едната, на която си е Лузамет. Амнузамет, както я знаем всички. Искаш ли да го разкажеш това за Амнузамет? Ти го разкажи, горе. Пътуваме в Буската. Буската е най-великото място за разказване така, на истории. Да. Това ни е тур-колата, тур-буса. Да. И получавам съобщения в Инстаграм. Нали, ако си представяте, че ми пеят на ухото, за да ми обяснят коя песен искат, но им е много любима и не я знаят, той я щупи всичко. Получавам съобщение от един пичага, което го усеща следното нещо. Брат, как се казваше това диско парчето? Абе, не мога да се сета как се казваше, обаче се пее нещо, което е Амнузамет. Цялото това съобщение беше написано на кирилица. Ако се чуете за кое става въпрос, това е Losing It на Fisher. Амнузене! Да, Амнузамет. Надявам се всички да се пеете Амнузамет. Амнузамет. Надявам се, брат. Ама внимай сега, защото така ще идват да ти го поръчват Амнузамет. Няма значение, поне го знаем. Поне ще знам за кое става въпрос. Добре, що? Що така се? Не, що бе? Фо бе? Добре бе, фо що? Защо?
знам, че го кажа като всеки един хейтър, който ти пише коментария най-вероятно, ама що не чувам какво казваш, бе, брат, аз искам да чуя. Ти си лирик, аз горе-долу. Не си следял си ти нещата. Чакай, и на оригинала пак не мога разбереш много за какво пеят, ако не знаеш какъв е текст. Прав си, добре. Ама аз искам него да го слушам, прием. Неговите текстове имат някакви смисли. Искам да чуя какво казва. Що трябва да се напрягам, за да чуя какво казва? Това е модерен джихаус, а ти какво разбираш? Добре, хубаво. Разбрах. Той го е записвал с маска. Добре, харесвам. Добре, да. Твоята лойка ме кефи. Искам да ми обясниш какво точно ти харесва. Еми, твоята лойка ми кефи. Сега, че наистина няма какво слушам текста ми, по-добре да... Защото, нали, уния много не ги разбирам какво пеят, нали, на оригинала. Обаче, да, тук сега гласа му ме кефи. Ама сега се сети кой е оригинал, нали? Да, бе, давай, естествено, че сети хоро, в началото сети праса на теб, брато. Добре. Докъде бяхме стигнали? Аз искам да кажа, че това е хитър ход. Хитър ли? Хитър ход. Не, аз между другото от много време исках да го чуя да направи хаос неговия глас. Що? Еми, не знам, защото не има много готи хаос парчета с такива дебели гласове. А много замет. Да, и аз бих искал да направя някой ден, ама ето, той го направи. Не, брат, това е една причина да го пускат по барчетата. Това да не го пускат, те си го пускат. Не, те си го пускат, ама не, мислата ми и по хаос барчета, така сега ще да го пускат, да, че. Само един съвет. Хаос музиката, интродукцията е много важна. А, да ме значи тази една минута, дето се разтяга толкова куме, е много важна. Ема да, ама ти си го слушал. Ти си го слушал вече. Тук това е, говорим за рапа джи. Това е рапър. Това е джи хаос. Това да. Това е един от най-добрите рапъри, затова той трябва да почне директно с текст. Аз заради това се изделям, че не мога да чуя този текст, защото аз искам текста да слушам. Нали? Сега, вече съм съгласен, че тази песен прива нещо различно, нещо, което прави за първ път, може би, като хаос. И пак казвам, това, което ми хареса, е гласа му върху този инструментал. Нещо за клипа да кажеш? Защото беше много шарен, клипа... искам да знам цветовата клипа стилистика. Клипа е як, според мен, повече си рекламира мърджи тук, в този клип. Мисля, това са му някакви нови дрехи, най-вероятно, или? Какво ще кажеш ти? Най-вероятно също. На мене ми е забавен. Клипа да, клипа си е окей. Ма той не е свършил. Продължава. Ще го доглеждаме ли? И ще го догледам. Давай. За да те обичат си готов да се намразиш. Чуко е! Как да се подариш, ако няма за какво. Как да се повариш, ако няма пред кого. За да те обичат да се мразиш си готов. За да те обичат си готов да се намразиш. Имаш много тайна, точно моя да не пазиш. Всички мислят си да си мислят. Експерименти тук видя ли? Накрая с гласа. Бац, аз знаеш какво мисля? Че това парче, цялата му стилистика е такова да е малко по... Нали? Ами така си е. А иначе? Някакъв експеримент, нали ти казвам. Може да е правил и други такива, но това му се е получило. За мен се е получило това.
Това има къде да влезе. Аз имам къде да си го пусна. Точно това ще я ти кажа. Най-главният въпрос. Ти ще го пуснеш като диджей? Да, брат. Да. И защо? Ми, първо, защото е кавър на познато парче. А, така? Обаче пък и фото си е познат на публиката, пък двете неща много добре си върват за нас диджей. Точно така. На мене това, което не ми хареса, може би защото това си е и парчето, нали? Но аз искам, особено неговите песни, много обичам да ги хайпвам. Защото той винаги си го направил там, места за хайп. Тука няма. Тука визираш няма чакай. Най-вече няма чакай. Е, и другите глупости. А, обаче тука някъде, но тук ковър, брат. Цета, но все пак ще се пусне, нали? Добре, брат, като всяко хаос парче, има 8 реда текст. Това е добре. За 3 минути парче. Това е добре с текста, че се повтаря, защото в началото е ти как, че не можах да го хвана, а после вече по-нататък, особено на тия чистите моменти, където нямам много инструментал, там можах да го разбера. Стана ми забавно дори. И да, като хаос парче, нека се повтаря. Супер! Супер, браво! Браво, Фол! Ако нямаш какво повече да добавиш, няма. Единството, което ще добавя е, отиди при бате Пешо да ти смеси парчетата. Повярвай ми, ще почнеш да се чуваш. И така, ние бяхме Дули и Мати. Бяхме и следващия път отново ще бъдем. Пак ще бъдем. Поздрави на Фо и до скоро. Но преди да ви кажем чао, стой малко, и преди да ви кажем чао, не забравяйте да натиснете бутона субскрибе в нашия... Стига с та субскрибе, брат. Канал! Субскрибе! Субскрибе! Това е много пенсионерско, я го кажа. Субскрибе! Извинявай, трейдинг! Не. Те значи такова... И за да получавате известия, че сме качили нова реакция, не забравяйте да натиснете и камбанката. Дан, дан, дан! Бум! Това беше от нас, ние сме Дули и Мати, очаквайте следващия ни епизод много скоро, а до тогава очакваме да пращате в коментарите какво искате ние да коментираме, като естествено това е най-добрият диджей, дишал някога въздух, аеробното същество, диджей Мати! А до мен, дами и господа. Няма нужда да ме представяш, няма значение. Все пак това е лъче... Шефа на Млечния път. Министъра на веселието. Не, министър на купон ли беше? Стига толкова. Сета. Парчето беше яко. Ебахо. Дано това да е свършил вече, да го е спрял. Че маскава на кръста. И изобщо да слушам повече какви глупости говориш, брат.